Здравейте хора, в нещо видео ще играем на Go Goated. В миналото видео играхме на Tilted. И хора, отново ще играем с моя приятел, който хора може да не го чувате, но аз го чувам. И сега... Да, за тебе всичко е важно. Буквално брат... Хора, приятели ми, между другото може да не се чува на видеото, но това го игнорирайте. Не, това е твой проблем, защото това е в твоето видео. Тихо бе. Така. Айде да ги ръшкаме, да ги ръшкаме ли бе? Брат, аз мога да едитвам и еси. Да не говориш за мене, защото ще ти щупа главата. Ей, там има един! Снайпнат! Той ме спа... Защо не чукаш, бра? Брат, защото ставиха един на минус 100. Ми то мен не ме ръшка да е. Наша шокове и аз сега съм в зоната. В зоната ли е? Аз ще е пълно това. Какво правиш? Нищо. Нямам клипа за канала. Тихо. И... Убиха ли... Не, защото един от нас ще умря, си помисля, че си ти. Ей, тук има един долу. Малко за малко ще да го снайпна. За глава май беше. Да го лъжкаме ли оня, че е сам? Брат, аз паднах долу и той ме и някакви ма кракнаха. Брат, не, те ме спамят с най-рядкото, с много силно оръжие. Той има оръжие, дет бие по 50 кръв. Бокснах един. Аз пък се хилнах. И аз съм тука. Майко! Остават 6 човека. Ти къде си? Добре. Това е много напечена игра, хора. Брат ми да си го едитна. Ето. Майко, един ма спами. Брат, буквално не ми гличва. Не мога да строя. Хора, направо, за да не ви е скучно видеото, ще скип, когато умра, ще скипвам видеото и ще го пусна, когато започне нов рунд. Хора, както може да видите, почваме нов рунд. И аз получавам 2000 XP. Брат, аре, ела тук да видим тея. Чувате ли ме, хора? Не, те не те чуват. На видеото ти не се чуваш. Да, защото са далеч, ама ти си отблизко и как не мога чува. Ами аз си взех оръжията.
Да. Не. Ой, не. Тихо, тихо, да не вижда. Е, там има един. О, има такива война, а пръгни, да пръгнима. Ще взема една Ей, там има един, да си отворил прозорче. Да го ръшкне. Нашия май ръшка някой. Брат, нашия отива на там май. Не, нашия отива към лилавите. Ела да помогне на нашия. Аз нямам джокове. Не ми пука да си взел. Ти да си ме питал. Еми, не съм. А ти се обаждаш. Направи си сметката. Е, нашите го убиха. Ама не, то беше само един от лилавите. А не, има още двама от лилавите. Какво е ти твършно? Си ти. Да, нашия отиде на там, аре. Що... Нашия ще ги... Ела на там, че нашия изглежда, че е добър и ще ги изтрепе. А, не, няма да ги изтрепе, тук са много. Нямам чоколейки. Брат, тук що са толкова много? Буквално защото там, където сме сега, са толкова много са толкова много хора. Ми то... Майко, май ме ръшкат. Да, то някой ме ръшкаше. При вас съм. Е, тук ли го едитна, бе? Тук отзад има един. Или отгоре са те. А, тук има един на малко. Имаше един, който го оставих на малко, ама отида някъде. Ето го. С някакъв черен костюм. Да. Аз му набих 20. Има някакъв бутки. Аз съм на малко. Благодаря, че правим, че ме почна. Имам. Ами аз в момента... И аз съм се бокнал и го кемпя. То май те ръшка, бе. Или ти? То не е слаб. Убих го! Аз му набих на 100 и нещо на уня. Добре, ама аз все пак го убих. Убих го другия! Убих го и другия! Да, бе. Ай. Сега къде влизаме? Ние убихме колата. Ми просто ги убихме, кола са кай. Пак влизай в черните, пак влизай. Той единия се заклещи, аз бях зад единия и го убих и накрая другият и последния буквално не се беше бокнал. Аз скочих един път и го оцелих с помпа и той умря. Единия го капна. Почива да спане. Оня последния преди го бях оставил на едно кръв. Да, брат, ти пусна го на спане. А ти ще реагираш, брат. Брат, оня последния аз преди си го оставих на едно кръв, ама той гледа, че е нямал хилове. Те я ни спамят.
От червените май не стреляха. Не, май е оттам. Нашия ръжка някой. Нашия ръжка жълтите. Мариана, ела помагаме на нашия. Еми аз тям също. Ми той умря. Да се махам ли от тука? Малко тато. Тихо, не дай да псуваш на видеото. Аз се махам от тук, защото ще ме убият. Брат, той е хак! Той е хакер! Брат, откъде е? Ай, то не е там. Еми хора, ще видим. Хора, ще видим, когато почне новия. И хора, решихме да играем 1-1, като миналото видео. Само, че този път в Tilted Zone Wars на Private, само двамата. Няма, какво да няма. Брат, да ти лаги, кога интересува. Аз ще си взема екзотик помпа. Да, не ми пука на мен. Безплатни килчета. Гледай го как се опитва да ме ръшка. Боци. И сега силно ще ме спамиш, за да се направиш на камерата, че си про, брат. Не си. Брат, аз без да искам те бутнах, аз се изплаших и без да искам те бутнах и ти, брат, падна. Аз се изплаших, че ще ме убие, че ще ме отселиш с помпата и ще му оставиш на едно кръв. Лаги. Брат, чакай, че си изхвърлих помпата, бе! Я настай да се хилна, защото без да искам си изхвърлих помпата. Готово, хилнах се. Където и да отидеш, няма да ме убиеш на коня. Буквално аз защо като се едитна и цъкна квадрат, това ми стреля.
Гледай го как кемпи. Брат, ти сега нарочно ще ме спамиш. Брат, гледай го! Ти друго не можеш освен да поксаш от зоната. Лагва ти. Трънки. Дет! Хора, както видите, 1-0 за мен. Брат, 1-0 за мен, класъка. Брат, и какво да направя? Брат, сега си викал на камерата, е. Хора, малък инцидент, така. New notification. Fortnite. Хора, как виждате, приятеля ми ме кемпи. Да. Той е АФК. New notification. New party activity. Press. Message from Mary. Fortnite. Ало, успокои ли се? Join the party. Press the PS button for details. New notification. You can join Mary's Да, брат, видях и какво да направя? PS button for details. Брат, кой е ботката, бе? Ти си. Буквално ти ще да ме убиеш, като ме заклещиш в зоната. Ще мукнеш ли, защото играе, защото искам да си доснимам видеото. New note Fortnite. Хора, извинявам се за това. New notification. New party activity. Press the PS button for details. Безплатно килче. Хора, 3-0 за мен. То се вижда кой е по-добър. Аз. What? New notification. New Хора, приятеля ми ме инвайт това. Marion's Fortnite. New notification. You can join Брат, Marion's аз откъде мога да знам, че говориш по телефона? for details. Ми, защото крещиш на камерата. Кой те спами, бе? Хора, 4-0. Последен рунд ти го бия. Не, убил съм те. New note Fortnite. Хора, извинявам за тук накрая, когато
за тази каленца. New notification. New Повече party няма activity. приемам. Press the PS button for details. Message from Marion Speckle. Fortnite. New notification. Join the party. Press the PS button for details. Еми ти като крещиш само, New notification. You can join Marion Speckoff's game. Press the PS button for details. Тук не може. и хора, 5-0 за мен. New notification. New notification. Хора започва. И хора, то се личи кой е по-добър. Аз съм по-добър. И хора, и сега, и смятам видеото да приключи точно тук. А от мен сега, чао.